Здравейте хора, отново съм аз, Черен Порш. И днес ще строим къща хай-тек с басейн мини версия. Да. Ето ще го строим. Да, ще ни трябват бетон. Ще ни трябва бял бетон и ще ни трябват сини стъкла. Чакай, ще ни трябват дъски. Е така. Да. И ще ни трябват още половин блок. Половин блокови дъски още ще ни трябва. Аз трябва да запомня къде стои всичко. Това е истинския мак, трябва да ви кажа, го строя. Няма фалшивия. Аз правих един клип в фалшивия, където там бяхме с моя приятел, защото тук не можем да се свържем. И затова го снимахме в този Майнкрафт, не може да се свържем. Затова го снимахме в друга фалшивия. Да. Ще изчакайте да видам нещо. Да. Трябва е тако стъкло и... Да. Ще трябва тъй. Ето ги бе. Опа. Опа. Опа, готово. Вземате белия бетон, кравата ма да... Вижте хора. Нагоре правите 3 блока нагоре. Оставате ето така 1, 2, 3 място. И пак е така. И ги свързвате. Ето така. След това вземате дъските. И такова ето така. Да. Врати заправих, много съм да ни казвам. И къде са тези врати? Вземаме вратата и я слагаме и тук. Точно такой же столбик. Соединяем. И это будет вход в наш дом. Давайте только немного солнце поверну от ручка. И правите ето така. Не туда смотрит. Дальше, смотрите. Дальше мы давайте поставим здесь дубовые доски. Вообще внизу. По бокам. Такие поставим 102 из темного дуба. Отлично. Вход в наше жилье готов. Ето. Така. Сейчас переходим на эту сторону. Да, отватрите ми. Дубовая плита. Ставим 1, 2, 3, 4, 5, 6. Через пол. 6 полблока. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И след това на другия блок е така точно. 1, 2, 3, 4, 5. Опа. Въргах се. Айде. Да. Аз гледам от един руски видеоблогер. Аз знам руски, който не е знаел. На кой да знае бе? На кой съм казал, че съм знал руски?
такая картина у вас должна сейчас... Два блока са тук. Да. И го свързвате. И белия бетон трябва да го свързвате. Вижте, трябва да стане точно ето така. Така. Да. Получится. Теперь назад мы продлеваем раз, два, три блока. След това е тук назадка. Отгоре правите пак. Едно, две, три. Е така. И теперь на меня как бы идем еще три блока. Раз, два, три. И след това към вас пак. То есть здесь плюс 3 и здесь еще плюс 3 блока. Опускаем вниз. И след той го такова. И след това слагате бетона е така на земята. Ето така. Трябва да стане. И давайте мы повторим силуэт И тоже така. внизу. И сега го повтаряте то си. Ей Здесь така. тоже бетон. Отдолу. Вот такая картина на... И вътре слагате пак бял бетон. Ето така. Уже получается, как видите, мы сделали сами в каждую стену. Вижте хора как трябва да стане. Ето така. На три. Добре. Изглежда. Так, дальше, значит, смотрите, плюс 4 блока еще. Раз. И след това отивате тук и към себе с още 4 блока. Едно, две, три, 4. Е така. Готово. Да. 3, 4. Теперь поворачиваем сюда еще на 4 блока. Раз, два, И три. след това е така се връщате и пак към себе с 4 блока. Готово. 4. Да. Опускаемся вниз. И пак надолу се пускате така. Е така трябва да стане. И давайте здесь делаем такой же декор, как у нас было в этом случае. Мы используем дубовые плиты. Раз, два, три, 4. И след това тук, вместо да слагате бетон, слагате полублок. Е така. Ето така. И след това на другия блок е така слагате пак полублокове. Не цял блок. Разбрахте. Да. И ето така. Да, готово. Точно так же. Раз, два, 4, 5, 6, Ето 7. така. Е така трябва да изглежда. Там зомби бродит какой-то странный. Ако чувате руски глас, значи аз гледам. Да знаете, че аз гледам. Да. Аз гледам. Аз сам не знам как изглежда той. Хайде. Теперь смотрите, давайте сюда возьмем кварцевые ступени. Они совсем немножко насыпают. Кварц. Кварцо или бе? Добре, вземете ето такива бели. Ето таки. От кварц. Здесь. И вот от этой стены, от входной, мы ставим в перевернутом виде. Раз, два, три, 4, 5 перевернутых ступенек. И след той сега идвате ето тук. И трябва ето така. И те трябва да са 5 ето така. 2, 3, 4 и 5 трябва да са. Ето така 5. Разбрахте ли? И продлеваем здесь линию. Соединяя с этими ступеньками. И след той вземате бял бетон и правите. Го съединявате. Отличава. Вот такая картина, ребят, у нас получается. Вот у нас основной... Изчакайте хора. Ще намеря едни други и ще продължа. Хора, значи те само са такива и за това ще продължаваме. Скажем так, наши постройки. Както се беше. Внизу мы должны повторить, как у нас было уже предыдущее. И след това и тук отдолу продължават правите отново този силует. Както е тук. Разбрахте ли? Да.
Да, говоря, тук съм, не съм се махнал такива работи, виж. Движих. О, мали, не знаете как му буде всичко. Теперь, а пол мы делаем из дубовых досок, ну или с каких досок вы сами И след това земята. След, значи ето и нещо долу, дето е, го правите от дъски такива. Каквито дъски искате. А по-хубаво такива. Да. Защото ако силно са мърдат и нещо. Съм направил нещо. Трябваше аз в фалшивия да го правя, нали бе, хора? По-хубаво в истинския. Я ми кажете, аз когато строя нещо без приятели, те ми в този истински или в фалшивия, където строях с тази държава. Но че скуча интернета, няма да ми затреклами вече. В коментарите напишете. В фалшивия или в този истинския? С тако. Так. Нам нужно здесь тоже поставить либо... Да, и ей либо тук получается отгоре два трябва блока, пак така да... конечно. Хорошо. Либо можем поступить следующим образом. Мы давайте сами возьмем дубовые ступеньки. По периметру пройдемся дубовыми ступеньками для того, чтобы спрятать эту винтовку. Не, аз хора така няма да правя. Тук беше показано нашите как да направим. Аз да направя. Той няма да ми трябва. Какво трябваше да взема, бе? Да, точно е това. Вземате го и трябва да направите така, че да е преобърнато е така. Е така го правите. И правите. И мале как станало е. Човек. Този човек се разби. Този човек знае как да прави хубави работи. Днес го гледам. Нормален с нея. Так, и у нас немножко будет больше места наверху. Дубовые ступеньки. У нас получается уже не два блока, а уже два блока. Все сделать, у вас получится намного... След като вземате този полублок, може да се отличава, даже не знам що. Ама така даже май по-хубаво ще бъде, нали хора? Така трябва да изглежда. Че на някакво крак. Ну это уже как-то покомфортнее, да? Просто два блока, помещение в два блока. Теперь давайте мы с вами начнем делать потихонечку второй этаж. Для этих целей нам сейчас потребуется... Второй этаж? Угол. О, чакай, точно бе. Само да Понятно, не да? казвам. Используем этот угол. Здесь мы 3 блока отступаем, делаем теперь 3 на 3 блока в стенку. Ставим Вземате... 3 блока вот сюда. Помещение в 2 блока. Вземате бял Начнем бетон. делать потихонечку второй этаж. Для этих целей нам сейчас потребуется вот этот вот угол. Понятно, да? Используем этот угол. Здесь мы 3 блока отступаем, делаем теперь 3 на 3 стенку. Оставате 3 блока празни.
И тук 1, 2. Е така. Дальше 3 блока вот сюда. Теперь И след той 3 блока. здесь мы повторяем нижнюю линию. И след тук повтаряме линията, нижната. Е така. Готово. Дальше эту штуку мы продлеваем вверх. И здесь мы теперь просто должны теперь Так. здесь мы повторяем нижнюю линию. Дальше эту штуку мы продлеваем вверх. Чакайте да направя нещо. 1, 2, 3. 2, 3. Е така. След това е така хора. Просто соединяем и все. Вот. Тук просто е така се съединява. Е така. Здравствуйте. У нас отлично. Заготовка для второго этажа у нас готова. Да. Това е заготовката. Да, вроде все окей. Заготовка, На значи. втором этаже, смотрите, Значи, как ты указал. Здесь один блок открываем, ставим 2 стекла вот так. Значи идвате, ето тук, вземате, 2 блока отстъпвате, 2 блока. Е така, един блок отстъпвате и е така. След е така правите. Добре, направихме го. Е така. Ставьте как хотите. Теперь через один блок еще 2 блока вот так. О, чакай. Сюда мы ставим двери из темного дуба. И тук пак слагате врата. Это у нас выход на балкончик будет. Тук, там има тераса. Сразу здесь белым бетоном. Ти го чупити. Защото не знам как той какво ще прави. Аз не съм някой да ни казва. Да, това е... Ето. Е така. Тук ще ли бъде това, терасата. Там нищо не ни правите. Ако искате правите нещо, де? Второй этаж. Не час. Если опять же хотите, Карам. можете использовать здесь, например, кварцевые ступеньки для того, чтобы у вас был потолок не в 2 блока в высоту, а в 2,5. Или может быть даже 3, если вы поднимете на 1 блок выше. Теперь, это очень-очень экономный дом, хай-тек, как вы понимаете. Теперь делаем здесь стены, везде, где у нас остались проемы, мы ставим с вами голубое стекло. И тук, където станаха... Единственное, что Тук справите така. Долу. Е с това. Това с тако, не с другото. Знаете кое е друго имам предвид. Да. конечно, спешите с расставлением стекла. Я бы вам не рекомендовал, потому что оно капризное, блин, маленькое. Тут еще попробуй по нему попади. Так что Да. Ако има ето таков, там изобщо не го пипате, не го чупете. И просто си го оставате. Да, готово. Със сигурност ако го правим, защото яко да изглежда. конечно, тут спешить не стоит. Просто используем стеклянные панели. Здесь повторяем. Значи, навсякъде където празно, където дупки демек има да е. Го пълните.
слагате всяко такова синьо. Слагате. Да. Два одинаковых участка у нас. Так, вот с этой стороны у нас осталась последняя линия из голубого стекла. И, ама не навсякъде, де. Тук сега не знам, ама и тук правите. Чупих, да, чупих. Аз тъй правя всеки път това. Като строя, ще чупа нещо. То е точно. То е моят стил направо. Значи е доста възмате с така. Добре, направихме го. Така изглежда къщата. Тук ще има басейн, да ви кажа. Спойлер направих. И теперь сверху. Такие дела. Дальше делаем здесь балкончик, естественно, для того, чтобы у нас... И след това и тук пак така правите, вижте. Че и тако за да ни паните така. Да. Това ще ви е тераската. Аз казвам нищо да не слагате там. Защото така е в истинската версия. Аз сега гледам версията, защото аз изобщо не знам как изглежда хай-тек къщата. Той мини даже, аз даже не знам как обикновената голямата И давайте проставим сюда лестницу. Знаех, че сами трябва нещо такова. След това вземате след това вземате стълби. Къде са тези скупави работи? Маля, ядосвам се. Що после нещо да ми вари от той, бе? Права. Пак почна. Опа, и добре. Изчакайте. Какво беше той? Ти сигурно от Майнкрафта. Пак там да влизам. Хора, ще чакате ли малко? 23 минути. Пак ще стане той на 30 минути. Много мазате. Всеки път ще става човек. Всеки път така става. Давай. Аз мисля. Идвате, ей тук. И така, защото нали. Кос. Ето така, да. Тук ще бъде леглото. Да. Така. Да. Хора, значи с момента изглежда много хубаво. Да. Много. Много даже. Много.
Извинете. Правите 3 блока. Правите 3 блока. То голям басейн наше. Голям себе. Да ви кажа, това е мини версията и да ви кажа, че съм възможно. Ако голямата версия, ако е много голяма, няма да я строя, защото това може да излезе изобщо по нещо на колко минути. Може да излезе изобщо по на 40-50 или по изобщо час. Къде да върна, бе? И правите на 2 блока. Ако искате по-надолу, ама... Това колко блока. Може да излезе наистина на час. Това може да излезе на ос. Тук виж, то затворено е, виж, аз мисля, що? Хора, продължаваме. За последното, виж, аз тук да направя 2 блока. Това ви трябва това и това.
Идва ти ей тук и пратят така два блока и продължавате така. Изчакайте нещо да видя. И как бы упирать. И го опирате, и го опирате ей така. Собствено. В бассейн. Е така се спрете в басейна, да. Сейчас украсим при помощи любого забора. Так. След той вземате ей той нещо и го слагате ей така. Опа, готово. Аз нарочно и тук се сложа. Ако искате, вие се сложете, де. Не викам, че само аз мога. Ако искате и вие, де. Аз не съм някакъв. Добре, ще имам полублокове. Добре, вижте сега, хора. Да. Ето, вижте. Много малко място взема и вижте колко малко място взема и много хубава даже. Вижте какво правим, хора. Сега пак ще го спра. Ще взема работи вътре там да украса. Тогава ще почна. Хора, взех тези работи ще слагам вътре. Хайде да слагаме. Най-първо ще направя дивана. Дивана ми ще бъде от кварцови стълби. Защото друг диван няма да може как да направите. А пък тук сани ще направя по два версточка. Трябва да говоря по такос. И отивате горе. Моето легло ще бъде черно. Черно. Защото искам. Черно ми харесва даже да ви кажа. Тук на балкона нищо няма да слагам. Ама и тук ще сложа... Ко ще сложа, бе? Ще сложа там нещо. Да, ще сложа таков торти. Тортички ще сложа, да. Не питайте, ще торти. Тук... Какво да направя тук сега? Тук се взема и да сложа печка. Нали толкова да ми бъде деме. И слагам черен таков. Демек килим. Черен слагам. Тук няма да сложа. Там не може. Значи върху те са работи не може да слагате нищо. Изобщо нищо. Даже вижте. Даже ако да, разбрахте. Да, то. Ето, къщата ми е готова. Чакайте, аз взех едно нещо. Звънец. И че за да звъни, ще трябва да нещо да сложите. И така. И мале, как хубава идея ми се изкара, ама не може. Даже аз не знам, що не може. Или, чакай. Няма да изглежда красиво, ама аз го да направя красиво. Идваме и тук и коша да взема. Давай сега вземем такова сайди. Не, полублок ще взема, тъй по-хубаво там. И няма много място да взема. Точно, да. И място няма да взема. Ето и виж полублок.
И идвате тук и не го слагате отстрани и мескате отгоре. Правите и блок. Така. Готово. И... Ето я къщата. Да, ето я къщата. Пишете ми в коментарите какво още искате да построя. Направо пишете, аз ще ги търся и ще ги построя. Хора. Чао, чао, хора. Днес с вас беше черен Порш. Да, и днес строихме къща Хайдек, мини версията. Ако искате нещо още да строя, пишете в коментарите, което ви пани. Аз ще намеря пак как да се строя, да строи и ще избера коментар и който коментар избера, под него ще напиша готово. Ще го направя.